Ако попитате някой от 2000 жители на югоизточния град Малко Търново в България, кое е онова нещо, което видимо е подобрило живота на хората, ще получите категоричен отговор. Много се подобри живота на населението и от града, и от селата, и понеже вече няма особен поминък в региона, се разчита на туризъм. Туризма просто е невъзможен без инфраструктура, което е основното пътя Бургас, Малко Търново. Времето се намали с половин час и на автобуса, и на колите, които си ходят, частните коли. Около 70 на 100 от населението на България живее в малки населени места, села и градове като Малко Търново. Над 80 на 100 от републиканската пътна мрежа са пътищата от втори и трети клас, именно тези, които свързват селата с големите градове. Търново е едно малко градче на границата на България с Турция. Но този регион първо е краен и не е много добре заселен, и ако няма връзка транспортна, той е загубен. С влизането си в Европейския съюз през 2007 година България си постави амбициозната задача да обнови своята пътна инфраструктура, възползвайки се максимално от наличното безвъзмездно европейско финансиране. Световната банка подкрепи тези усилия, добавяйки както финансов ресурс, така и техническа помощ. Резултатите от тази подкрепа могат да бъдат обобщени така: 310 км рехабилитирани пътища с подобрени показатели за пътна безопасност. Изградена съвременна система за управление и следене на качеството на пътищата. С закупената модерна техника служителите на Пътната агенция проверяват както качеството на пътните настилки, така и извършеното строителство. Намираме се на път 229 Варна-Добрич, второкласен път, доста натоварен, както виждате, тъй като се осъществява движението между две области, Варна и Добрич, с преобладаващо също и товарно движение. Ние с качеството проблеми нямаме. Закупеното технологично оборудване позволява и събиране на информация за състоянието на пътната мрежа, като по този начин се премахва субективния фактор при вземане на решения къде са необходими ремонти. Подготвени са проекти за подобряване на пътната безопасност в 25 участъка с повишена концентрация на пътно-транспортни происшествия. А това е тема, която вълнува всички. Ето какво казва 64-годишния Сабрях Салиев, жител на поповското село Светлен. Това е второстепенен път. Движение има тук много. Деца и училище чува. Никой не ти обръща внимание. Няма пешеходна пътека, няма нищо. Жителите на село Светлен разказват още, че преди години пътят на много пияни шофьори завършвал тук. Благодарение на новоизграденото кръстовище, в градинката на църквата вече няма автомобили. А това е само един пример как с малко средства и ново проектантско решение може да бъде променено толкова много.